Здравейте! Всяка 8 или 9 жена развива рак на гърдата през живота си. Ако се открие на време и преди да има разсеки, това заболяване е напълно лечимо при повече от 92% от пациентите. Вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Можете да ни слушате на честотите на Радио България On Air в цялата страна. Вижте още от темите тази вечер. Пандемията намали броя на профилактичните прегледи у нас. Как се отрази това на скрининга на рака на гърдата? Говорят специалистите. И още. Българският Червен кръст започва кампания в подкрепа на нуждаещи се от храна. Доброволци раздават хранителни продукти от първа необходимост. Вашите коментари по темите в предаването очакваме на нашата Facebook страница, разбира се и на нашия електронен адрес. Първата тема тази вечер е свързана с ракът на млечната жлеза, който остава най-значимото социално заболяване с висок процент от близо 30% от всички злокачествени заболявания при жените. Статистиката сочи, че през последните 40 години броя на новооткритите случаи с рак на гърдата в страната нараства непрекъснато. Още за черната статистика и за всичко около заболяването ще говорим сега с доктор Младен Младенов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Понеже започнахме с различни данни, с различни цифри, как започва всичко това в чисто исторически план, ако трябва да го погледнем, и в чисто медицински, и как се развива през годините? Всички данни сочат, че все повече са пациентките, които страдат от подобен тип онкологично заболяване. Да, това е факт. В Европа и в САЩ след Втората световна война това е заболяване, което се е качило над 20 пъти частотата. И за съжаление все повече жени ще се срещат с това заболяване. За наша радост като професионалисти обаче можем да кажем, че въпреки покачената заболеваемост, смъртността от заболяването за момента е около нивото тази, която бяха от 50-те години на 20-ти век. Тоест все повече жени заболяват, все по-ефективно е лечението и все по-голяма част от тези жени остават живи и здрави с контрол от съответните медицински служби. Имаме ли реално представа колко са болните у нас? За да си представим какви са мащабите на заболяването и да се поставим това с другите статистики. В нашия предварителен разговор вие ми казахте, че за България не може да се говори за една от 8 или една от 9 жени, а за една от 17. Да, за радост все още толкова висока кумулативна частота нямаме. До последно, когато беше изчислявана, кумулативната частота всяка жена да развие рак на гърда през живота си е 1 към 17. За България? За България. Тоест ние сме под тези данни, които са най-вече валидни за САЩ и Израел. В Европа някои държави имат същата частота. Ние сме сравнително по-ниска частота на средно ниво, бих казал. Добре, според вас, можем ли да обобщим тази негативна статистика с твърдението, че една голяма част от тези жени не ходят на редовно на преглед при мамолог? Голяма част от жените наистина ходят само като има някакъв конкретен проблем, което понякога би могло да забави диагностиката. Последните 25 години обаче много голяма част от жените вече имат активно отношение и ходят профилактично на прегледи. Обаче тук имаме един парадокс. Колкото повече жени ходят на прегледи, толкова повече ние ще качваме частотата на заболяването, защото те ще бъдат регистрирани. Но съответно тези жени ще влязат в системата и ще бъдат лекувани ефективно. И много повече от тях имат шанса да живеят дълго, да, в добро здраве. Да, но ще свалим процента на смъртността, нали това казвате? И ще свалим процента на смъртността. Сега около 4500 ново диагностициране на година имаме и около 1000 смъртни случая. В Европа това отношение 6-7 към 1, тук е 4,5 към 1. Така че има какво да се... Има какво да се желае. Сфера, да. Доколко, като говорим сега за профилактика и за прегледи, доктор Младенов, COVID оказа силно влияние на ситуацията. Спадна ли броя на прегледаните пациенти през тези месеци на пандемията? Говорим чисто за профилактика или за жени, които са дошли рано на време на преглед, когато са напипали бучка? Да, значи това, което ни сполетя тази година, в нашия живот не знам дали ще имаме друг път, но е една голяма световна трагедия. Значи месеците след като се въведе карантината от 18 март, април, май и юни,
беше почти постоянно празно, единствено с някакви спешни пациенти се отзоваваха. Така че тогава почти нямаше, нямаше профилактични прегледи. От една страна бяха забранени в началото, от друга страна психозата, която се насъди за добро или за лошо, не знаеме, доведе до това, че пациентите ходеха в болница само в крайен случай. От юли месец обаче с либерализацията на мерките се възстановиха предишната активност. И жените, които обичайно си ходеха на профилактични прегледи, пак се възстанови. Така че бих казал, че до момента, въпреки този пик на заболеваемост пак в COVID, профилактичните прегледи продължават с добра активност. Какъв ще е ефекта от тези 4-5 месеца, в които нямаше профилактични прегледи, според вас, ако трябва да го погледнем по-дългосрочно? Вероятно ще имаме една вълна от пациентки с забавена диагноза. Но тук разчитаме много от една страна, че имаме много голяма активност октомври месец на тази кампания за национален месец. То не е национален, световен месец за борба с рака. Това подсеща между другото много жени. Може не всички да успяват да влязат в групата за профилактика сега, но тези жени се сещат и успяват да отидат по някакъв начин на преглед. Така че предполагам, че близките месеци може би ще имаме едно покачване на честотата на откриване за сметка на някакво забавене. Не всеки казус, който е забавен с няколко месеца, това е фатално, но по принцип забаването не е... То за всяко заболяване е така. Добре да е, вие, как да кажа, анализирате ли ситуацията с това, че малко хора като цяло ходят на профилактични прегледи в България, в частност, като говорим и за този тип проблематика, че в основата на това стоят до някъде и ниската здравна култура, а до някъде и страха да не чуеш диагнозата рак. Определено това е изконен психологически проблем. Да не чуеш, че има проблем, това мисля, че за някои хора е непреодолимо. Високата здравна култура се изгражда в общото семейство, училище, мас-медии. Лично аз съм свидетел как от 90-те години здравната култура, специално в нашата сфера, касаеща здравето на гърдата, много се покачи. Предимно 90-те години предимно консултирахме пациентки с проблеми. Докато сега ние предимно консултираме профилактични пациентки. Така че все повече жени го приемат здравето като ценност и го пазят. Колко е важна тогава профилактиката и в каква част от случаите при жени дошли на профилактичен преглед хващате на време това заболяване? Профилактиката е до толкова важна, защото ако заболяването се открие при профилактичен преглед, без да има симптоматика при пациентката, то обикновено е в първи стадий или предклиничен стадий. Началото на терапия в този стадий почти гарантира тези проценти, които вие споменахте. Тези 92%. Оттам имаме още 3 стадия, които са всеки стадий напред, все по-зле става статистиката по отношение на преживяемост. Да. Покачва се процента на негативния резултат. Хубаво, сега аз, честно да ви кажа, прочетох доста и във форуми, и в медицински коментари, и интервюта на ваши колеги. Голяма част от тях казват, че не всяка напипана бучка означава рак. Но можем ли да говорим за първите симптоми, които всъщност са онази червена лампа, която светва и казва, че нещо трябва да се направи? Да, тази реплика за сбучките още нашите учители, професорите от старата генерация, помня, но съвременните разбирания доста се промениха. Напипването на бучка не е ранна диагностика, дори тази бучка да е 2 см. Ранната диагностика по съвременните разбирания е намиране на структурни промени в жлезата, които са под 10 мм. С модерните ехографски и мамографски методи и магнитен резонанс дори се хващат лезии, които са в порядъка до 5 мм. Тоест, по сегашните ни разбирания, това е вече ранната диагностика. Пациентката в тази ситуация, тя не би могла да усети нищо. Тоест, ако тя не би отишла на профилактичен преглед, тази промяна в структурата след една година вече вероятно би дала бучка, тя би я опипала да отиде. Така че самоконтрола в случая не би била ранна диагностика. Вие казвате, толкова е напреднала медицината, чисто технически, разбира се, и като наука, и като познания. Кога идва обаче, за съжаление, момента, в който медицината е абсолютно безсилна? Медицината
абсолютно безсилна в единични много тежки случаи, когато пациентките са изчакали всички възможни видове алтернативни терапии, са опитали, след това се обръщат. Тогава, пак не бих казал абсолютно, може да се блокира заболяването. За съвременните терапии, които вече включват и таргетни имунотерапии, дори най-тежките случаи успяват да продължат живота на пациента, но не успяват да го излекуват, за съжаление. А има тези 1000 случаи, които загиват, това са пациентки с масивно разсейване, метастази из цялото тяло. Които много късно са дошли на преглед. Евентуално това е едното, които са закъсняли с диагностиката и респективно лечението, и други, които въпреки приложеното лечение, заболяването прогресира. Рака на гърдата се оказа, че не е едно заболяване, е много голяма група от заболявания с различни прогнози и характеристики. Вие казахте алтернативните методи. Все още ли са много тези хора, които предпочитат да се доверят на алтернативни методи, при това сериозно заболяване? Говоря за онкологичните заболявания като цяло. И вместо да отидат на лекар, използват алтернативи. Не бих казал, че са особено голяма група, но да, това има група хора, които винаги ще ги има. Има ги в САЩ, има ги в Европа. Тези хора обикновено са с много добро образование, достъп до много информация, нерядко и с адекватни материални възможности. Те търсят нещо, което е извън класическата медицина. Добре, как си обяснявате тогава, че хора с висок статус, не само финансов, всъщност не идват на време на преглед, а ползват алтернативни методи, които сами после се убеждават, че са им изиграли лоша шега, вместо да им свършат работа? Тук бих разделил на две групи. Единият фактор е недоверие в класическата медицина, изграждане на собствени концепции, които вече са изградени в цялостна философия за живота и лечението. И другата група са хора, които просто не вярват, че тях може да ги сполети това нещо. Самозалъгване. Което не води до добър резултат. Очевидно, да, но човешката психика е прекалено сложна, за да може да влезе в няколко такива. Сега, нещото, което ми се иска също да коментираме с вас, е това, което държавата прави за тези пациенти. Аз знам, че касата покрива профилактичен преглед през година, нали така? Така, здравна каса за момента на всяка пациентка, на всяка жена всъщност, която е над 50 години, така, през да. Личния лекар, може на всеки 2 години да ползва мамография през здравна каса със съответно друго управление. Каква част от пациентите обаче се ползват от това? В големите градове бих казал, че доста голяма част от пациентите ползват, поради това, че имаме доста добре изградена мрежа от доболнична помощ, защото това е доболнична помощ. Жените имат достъп до нея със сравнително малко бюрокрация, едно направление, и тя вече може да направи мамография. Аз понеже в цялата страна правя профилактики, впечатлението ми, че повечето жени се възползват от това. Проблема е населени места, които са по-малки, с липса на съответните специалисти и нужда от пътуване. Тогава това е до някъде фактор, който ги ограничава. Веднъж на 2 години, както и да го гледаме, не е толкова често и невъзможно, нали? Веднъж на 2 години, ако се спазва коректно, ако интерпретацията на мамографията е адекватна, е сравнително добре. Това е стандартна европейска практика. Тук проблемът е пациентката, жената да спазва тези 2 години и от друга страна при разчитането на мамографията да имаме компетентен отговор. Понеже говорим с вас за това как е напреднала медицината, как напредва диагностицирането на това заболяване, има ли по-нови медицински данни, като говорим за медицина на доказателствата? Кое всъщност го отключва и доколко теорията, че инвитро процедурите също биха могли да са един от факторите, е вярна? Инвитро процедурите са така един стар обвиняем в тази хипотеза. Мит ли е? По-скоро се оказва мит, защото имаме израелски проучвания, където инвитрото се финансира щедро и безплатно от държавата до раждане на 3 деца, мисля.
И там има проспективни проучвания. Групите жени, които са били с инвитро процедури спрямо популацията, нямат различна заболеваемост. Така че по-скоро, ако се анализира правилно, ще бъде мит. Има обаче тук един момент. Групата жени, които биха се стимулирали за инвитро и не са минали профилактичен преглед, те са в възрастта в България обикновено между 35 и 45. Чисто като статистика, там ще има жени с начални тумори. Тази стимулация би могла да катализира развитието, но не би могла да отключи онкогенеза сама по себе си. Тя е краткотрайна стимулация, въпреки че дозировката е сравнително висока, но е за кратко време. Онкогенезът е дълъг процес. Виждате ли такива случаи в практиката си? Да, понеже работиме в акушеро-гинекологична болница Света София и там имаме и такова отделение. Такива пациентки се консултират, от други болници също консултираме. Така че има, за съжаление, такива казуси. Те обикновено тези пациентки ги диагностицираме в някои от тях с бременност вече, което е много така драматично. Но все по-голяма част от жените с панела, който носят за изследване, има мамологично изследване, така че тези жени минават предварително на консултация. И въпреки всичко, профилактиката остава най-добрият вариант за това заболяването да бъде хванато на време, нали така? За сегашното ниво на медицината и нашите разбирания, да, профилактиката с образна диагностика е единственото, което може да предложим за ранна диагностика. Да бъдем отговорни към здравето си. Това казвате. Благодаря ви за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите по следващите теми в предаването.